пускане на транспортната лента. Предфрезоване. Първа лепилна станция. Първа група циркуляри. Втора група циркуляри. Първа група фрези. Първа група цикли. Първа група полир. Подгревна лампа. Подгревна лампа 2. Почистване отделител. Първа лепилна станция. Автоматична настройка на височината на притискателната града. На 15 мм, на 18, на 20, на 25 и на 30. Бройка на детайлите, метри на канта, бавна скорост, средна скорост, бърза скорост, повдигане на градата нагоре, пускане на градата надолу, осветление, рестарт, корнер 1, корнер 2, корнер 3, корнер 4. В случаите, че има корнер. Подгряване на първа лепилна станция на втора лепилна станция. Дисплей за управление с тъчскрин, предпазен клапан, регулиране на предфрезоването, отделител, предфрезоване, първа лепилна станция с гранулирано лепило, датчик за наличие на кант, гилотина, 3+1 притискателни ролки, регулиране на притискателните ролки, полиуретанова станция за 2 цвята лепило с баки по 20 кг. Първа бак, втора бак. Полиуретанова станция за полиуретаново лепило по същия начин с датчик за отчитане на канта. 2 циркуляра за точно окрайчване. Първа група фрези, втора група фрези, корнер 1-2 броя, ерова цикла първа група, ерова цикла втора група, права цикла, полир 1, полир 2, чистител.